Ани влезе в къщата на 22 април 2021 година. Още при раждането си Ани е изоставена. На 9 месеца се появяват и нейните осиновители. Става ясно, че още на 8-9 месец те вече са обмисляли разсиновяването на детето. В крайна сметка, малко преди да навърши 7 години, те окончателно вземат решението. Това, което няма да забравя, е погледа. Сякаш гледаше през мен и беше абсолютно празен. Тя беше на едно състояние на трескавост. Поведението се сменяше през 5 минути. От агресия към децата, след което тя се разстройваше, че ги ударила или оскубала, започваше да наранява себе си. Да си чопли ръцете и устата, докато пусне кръв. Започна да се скуба, остана почти без коса. От изтощение смъкваше се на земята и започваше да вие: боли ме, помогни, боли ме, ще спре ли да ме боли. Успокояваш се за секунда, само колкото да попита защо майка ми не ме иска. Ще имам ли отново майка? Единственото, което забелязахме още първия ден, че успява да я успокои за около 5 минути, е да гледа въртенето на пералнята. Всички деца идват много травмирани, но при нея беше различно, може би защото беше първия случай на разсиновено дете. За съжаление, тези случаи напоследък зачестяват. В Европа ние сме единствената държава, в която все още е разрешено разсиновяването. И това е показателно, че трябва да има промяна. Специалистите вярваме, че добрата подготовка на кандидат-осиновителите, към нея трябва да бъде включена и оценка от психолог, тъй като към настоящия момент оценката се прави единствено и само от социален работник. Основен фокус в курса, който Фондация за нашите деца организира за кандидат-осиновители, е да се наблегне върху изграждането на топла и сигурна привързаност между осиновителите и децата. Бързо се ориентирахме, че единственият начин, по който можем малко да успокоим това дете, да му дадем сигурност и предсказуемост. Рутината, това е изключително важно. Дневният режим, който се изгражда, всъщност създава един естествен ритъм на ежедневието на детето. Това намалява стреса и тревожността. Едно от важните неща беше всички да имаме един тип поведение. Нашия център за настаняване от семейен тип, не случайно го наричаме детска къща. Тя е по този начин да предразположи детето и представата му какво трябва да бъде едно семейство, да се изгради. В самото начало гледаме да наблюдаваме децата. Те сами подсказват това, от което имат нужда и започваме да играем. По такъв начин успяваме да стигнем до самата същност на детето и то да се разкрие. Децата са като дърветата. Не можеш и като цветята да ги преместваш от саксия в саксия. Те са нашата бъдеща гора. Ани трябва да пусне корени някъде. И ние намерихме най-добрата почва за това. Видях я спокойна истински, когато дойде приемната майка. Разделата с Ани беше много дълга. Не мога да го сравня така, както се разделих с дъщеря ми, когато замина да учи в Италия. Абсолютно също. С едното отваряне на вратата, тя си влезе в нейната стая, качи се на леглото, започна да скача. Сякаш познава този дом. Тръпката беше невероятна. Приемните семейства в България, за съжаление, много намаляват. Организацията е първата в България, която въвежда приемната грижа. Далечната 1998 година имахме 31 семейства. В момента работим с 24 семейства. 2 минус 1 на колко е равно? Бях много уплашена. Решихме, аз да напусна работа и да може да се справяме
двамата по-добре. Минах се първия ден, втория ден. Детето свикна. Аз откривах съвсем друго дете. Тя е прекалено галевна, тя иска непрекъснато да е обгрижвана, да й правиш комплименти. Най-важното е това дете да намира спокойствие. Обич, внимание, любов. Каква е ролята основната на приемния родител? Да залепи изкъсаното детство и да покаже на децата, че имат крила, за да продължат по пътя си. За 30 години Фондация за нашите деца е подкрепила над 20 000 деца и семейства, за да развият своя потенциал и да сбъднат мечтите си. Нека продължим да бъдем пазители на детството. Заедно!